Здравейте! Преди няколко дни Samsung представиха новите си Galaxy S10 смартфони. Вероятно по случай 10 годишнината на Galaxy S серията или пък просто защото другите го правят, тази година те представиха цели 4 Galaxy S10 смартфона. Сравнително ефтиния Galaxy S10e или Galaxy S10e, както искате така го произнасяте. Стандартния Galaxy S10, апгрейднати и малко по-добър Galaxy S10+, Plus, и накрая буксозния и супер премиум Galaxy S10+ g Сега по същество. Казвам се Николай Великов, а тук при мен са Galaxy S10 и Galaxy S10+. Всъщност, те са в мен още от петък, 22 февруари, което е само два дни след официалната им премиера. Супер, нали? Е, благодарете за това на ctl.bg. Те ми ги предоставиха за ревю. Разбира се, още в понеделник започвам работа по ревюто, ще гледам, ще тествам, ще чакам да ми дойде музата и да видим какво ще излезе. Ще бъде забавно със сигурност. В този ред на мисли и докато ви показвам какво има в комплектовката, например, вие можете да напишете в коментарите някакъв специфичен въпрос или нещо, което ви интересува за новите галактики на Samsung. Аз пък ще хвърлям по едно око на коментарите през следващите дни и естествено ако мога, ще отговоря в ревюто. И докато сме на темата, ето как изглежда Galaxy S10. Изключително компактен. Честно казано, изглежда ми доста по-компактен и доста по-фин от моя iPhone 10. А всъщност е с същите широчина, дебелина, но дори малко по висок с около 5-6 мм. Усещането е невероятно. Рядко красива джаджа е този Samsung. Galaxy S10 е с дебелина от 7,8 мм, което е повече от 7,7 мм в моя iPhone 10. Въпреки че е по-дебел, с 1 мм, той се усеща много по-тънък. Както се досещате, ефектът идва от заобления от двете страни дисплей и заобления стъклен гръб. Няколко милиметра от едната страна и няколко милиметра от другата страна и Galaxy S10 се усеща като 6,5 мм смартфон. Е, не е 6,5 мм, 7,8 мм, но се усеща като. 6,5 мм. О комплектов. Естествено, Galaxy S10. Оставяме го настрани. Адаптор за бързо зареждане, което е супер, защото ще зареждате бързо, а не като ябълките с 5 вата фабрично в комплекта. Shame on you, Apple. Дейта кабел, което е, нищо не е просто дейта кабел. Всъщност не е просто дейта кабел, защото той също поддържа бързо зареждане. Така че от готините дейта кабели е. има адаптер от microUSB USB към Type-C порт, за да можете да използвате старите си микро USB кабели за зареждане. Това си е супер. Имате си стари зарядни в колата, стари кабели в колата, в офиса, просто можете да ги използвате. Има и Type-C USB on the go адапторче. Е това вече е разкошно. Бодвате флашката към този адаптор, адаптора в смартфона и гледате на прекрасния дисплей всичките филми и сериали на света. Накрая, но не на последно място, има и AKG жични слушалки с 3,5 мм жак, Да, Galaxy S10 има 3,5 мм ружак, което вероятно ще се хареса на феновете на музиката и меломаните като цяло. Ами това е в общи линии. Ревюто ти първа предстои. Там ще обърна внимание на по-интересните неща в Galaxy S10 и Galaxy S10. Plus, а повярвайте, наистина има какво да се види. Нов One UI, интерфейс, нови дисплеи, нови вградени в дисплея сензори за пръстовите отпечатъци, нови процесори, нови камери, ново Power PowerShare зареждане, нов Wi-Fi 6 стандарт за свързване към домашния рутер, въпреки че едва ли имате такъв и много, много, ама много други. Повтарям, ако ви интересува нещо по-специално. Пишете в коментарите. Аз, ако мога да отговоря, ще отговоря в ревюто. Още веднъж благодаря аз и Стел, че ми се довериха. От мен до скоро. А вие бъдете здрави и разбира се, абонирайте се за канала в YouTube и ни последвайте във Facebook. Това е. До скоро.